Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Тейто01 и това е моето оцеляване. Преди 2 дена си направих регистрация в YouTube и затова почнах да снимам, но сега нещо не ми стана ония клипи, затова такова. Ето вижте какво съм събрал, направих се една къщичка под земята. Ето я. О, не мога тук. Майче станал ден, ама не. Ще трябва да спа. Ооо! Тя е такова тук това. И... Ох! Така... Не знам, но когато се направя Resmin Map, тогава ще влизам в мини. Сега ще си копая леко така надолу. Факт ли трябва да взема? Турч. Аз търч викам. Але, така ще се съжаля. Едно, две, три, четири, пет, само да. Иначе малко хубавка е станала, но не толкова много. Как искам да се направя Resmin Map Iron. Аз съм брат на FizzBG, да ви кажа. Той сега спомени името някак, не знам как. Забравях, но някой друго се упомени. Оле, какво правя? Ооо! И той започва с и коста хора. Не знам, що започва така, аз му казвам. Но той пак се започва. Че миничката не е толкова много яка, гледа така казвам. Е така, не е тук. Започваме тук. Не съм събрал много неща, тук се направих печа. Но бива. На ден не знам по колко клипа ще правя, ще кажа другия епизод. И чакайте малко. Ето ме, върнах се. Тук ще направя. Е така. Още се ги чупа да се продължа.
какви камък съм събрал. Тук докато я викам. Копане. Оле, намалък ли съм? Това не знам, към дай левел. И този клип ще е малък, след малко спирам. Чай навън. Да отидем малко. Що така бе? Това никой не може да го увеси. О, впас, не легнах да спа, аз мисля, че легнах. Легнах, много бързо стъмвах. Стига бе. Стъмва са толкова бързо, че... Дано да имам такова. Това бе, рейс мини малко до другия епизод, защото много искам да имам да се отбележа къща, да почва да търся диаманти, маманти. И много искам да... си направя, ама не знам кога. И довиждане YouTube, дано много сте ме харесали и довиждане, чао!